Добър ден отново на нашите най-верни зрители и слушатели. Днес на 19 януари продължаваме беседите по неоекономика с Георги. В предварителните няколко изречения, които си разменихме, той въведе едно понятие, което смятам, че е важно за всички нас и от което така, че трябва да се оттласнем, за да продължим разговора си. Ставаше дума за понятието либерализъм. Всеки един от нас влага различно значение в тази дума. Затова нека да отделим няколко думи, за да видим какво според Георги означава либерализъм. Съответно и аз ще дам своята трактовка. Така че, Георги, думата е за вас. Здравейте. Значи, това, което аз имам като наблюдение върху либерализма, е, че всъщност той възниква като термин, който обозначава един вид явление, след което в рамките на 20 век се променя и в момента вече ми се струва, че за трети път изменя буквално смисъла и същността на това, което е било в началото. Тъй като в 19 век този термин, нали, доколкото аз знам, възниква по-скоро като нещо, което може да се счита за положително, като едно течение и хората, които го пропагандират, които споделят такива общи, не само икономически, но и политически ценности, които са свързани с това хората да имат политически права, да имат някакви независимост, свобода, независимост от държавата, в икономически план да има свободен пазар, свободна търговия, хората да имат нещо, което както ние си го представяме, като примерно днес, да речем, общите ценностите на една пазарна, парламентарна демокрация. Но струва ми се, че моите наблюдения са, че всъщност това нещо започва да се променя и в един момент от такива едни общи ценности, които могат да са валидни за всички, либерализмът еволюира като понятие, като по-скоро еволюира като поддръжници и като хора, които го лансират като една, как да кажа, то не е като теория, като течение, което, зад което застават все повече, не толкова широки маси хора, като примерно средният буржуа, какъвто е бил в 19 век, нали, обикновеният търговец или дребен индустриалец, по-скоро застават все по-тесни кръгове, които са свързани с най-едрият и най-тесен капитал. И всъщност това, което в момента много хора наричат неолиберализъм, е може би точно това проявление на хора, които застават зад това не само да имаш свобода и да имаш някаква независимост от държавата, всъщност едва ли не да няма никаква държава, ако може армията и полицията да са частни или да са на някоя корпорация, никакви данъци, всъщност един вид власт на корпорациите и на край на едрия капитал и в същото време като политическо измерение, една много дясна политика, която въобще е далече от всякакви социални постижения, които всъщност са част от тези политически, икономически свободи, които ние свързваме с една развита и благоденстваща Европа, нали? Все пак майчинство, чрез данъците да се плащат социални осигуровки, помощи, пенсии и така нататък, всъщност тази, така както аз виждам, неолиберализма е по-скоро едно ескалиране в тази посока. И всъщност, нали, понеже тръгнахме от това с термините, проблемът е, че тези термини, либерализъм и неолиберализъм, съществуват и всъщност всеки от нас вижда нещо различно в тях и наистина ми се струва, че ние даже не можем до край да го изясним, тъй като ние може да кажем нашето мнение, как ги виждаме, но голяма маса хора ги виждат по друг начин и то също има някаква база. Това е моето мнение.
Да, действително, много, много интересни са вашите разсъждения. Аз съм напълно съгласен с тях, но все пак не мога да си представя, че в България има разумни хора, които биха подкрепили подобен род, да кажем, политика на определени властови елити, за да. Как да кажа, за да работят за нея, за да отстояват нейните интереси, тъй като съм срещал немалко млади хора, които твърдят, че имат проблеми в общуването с подобни поддръжници на либерализма, на неолиберализма. Вие, като човек, който сте по-млад от мен, който общува с подобни хора, какви аргументи, какви мотиви виждате в едно такова поведение от тяхна страна? Защо според вас те биха подкрепили подобна политика на така наречените банкстери? Тъй като най-вероятно за това става дума, когато, да речем, един млад българин нарече друг млад българин, ти си либерал, ти си либераст. Въобще как се намира това морално оправдание за подкрепата на хора като Клинтън, да кажем, Бил Клинтън имам предвид, който се оказа един от главните действащи лица в тази сексуална афера наскоро се чу. Частни остров, да не навлизаме прекалено много в тази тема. Как тези хора имат моралното основание да подкрепят един Обама, да кажем, и в същото време да се смятат за прогресисти, за хора, които по един или друг начин така милеят за благоденствието не само на нашия народ, а въобще на съвкупното човечество. Как я виждате тази връзка, Георги? Аз правя едно така много ясно и голямо разделение на едни примерно 5 или 10%, които са едно много малко малцинство, което много ясно съзнава за какво става въпрос и провежда такава политика, защото има директни лични и финансови интереси и голямата част от хората, които са добронамерени и които подкрепят такава политика, защото имат базови пропуски в разбирането на икономическата и на политическата действителност, и които, за съжаление, се влияят от това, което се пропагандира в медиите. Като пример за първото мога да дам това, което съвсем наскоро ми направи впечатление, че всъщност един екип от млади икономисти и журналисти, за които аз също съм следил и които имат интересни изказвания, които понякога ескалират в някакъв крайност, която мен самият ме очудва защо така, ми направи впечатление, че всъщност всичките са свързани с НПО на издръжка на една от най-големите американски индустриални компании. И тук става въпрос за хора, нали, които по-голямата си част нямат нито един работен ден в нещо бизнес или нещо друго, или в държавната администрация, но които пропагандират определени политики. За такива хора е ясно, че много често просто те от това се издържат. Но моето мнение е, че всъщност тези хора са много-много малък брой. Примерно тези, с които комуникирам по-често, виждам, че те всъщност изхождат от някаква такава политика, защото на тях им е насадено, че това е полезно дългосрочно. И тук много често аз виждам един дисонанс, в който една такава политика, която, нали, както окачествих начина, по който аз разбирам неолиберализма, като крайно дясно защита на едрите финанси, на една много антисоциална политика. Антисоциална, нали, директно като говорим за мерки на държавата в сферата на здравеопазване и пенсионно, най-вече. Прави ми впечатление, че хората чисто и просто си мислят, че, нали, държавата е лош стопанин, че пазарът работи по такъв начин, че всъщност никой не трябва да ти се бърка, трябва сам да се грижиш за себе си. И в същото време тези хора, когато изпаднат до това да отидат на лекар и лекар да им каже дай 200 лева за операция, грубо казано, не са на принципа защо така.
Ами защо така? Нали, ти седиш и примерно по цял ден говориш, че не трябва да плащаш данъци, че държавата е нещо лошо, че трябва да си сам, сам да се грижиш за себе си и никой да не ти помага и ти да не помагаш на другите, което е абсолютно антисоциално поведение, тъй като човекът в крайна сметка живее в общество, нали, не сме диви зверове в гората. Няма начин да не си помагаме един на друг или да, айде да не кажем да си помагаме, но да кооперираме, да работим заедно, дори човек да изхожда от собствената си изгора, което няма нищо лошо, но все пак някакъв тип сътрудничество е необходим. Ако си съвсем сам и после искаш и очакваш, нали, държавата да се грижи за теб, но не искаш да плащаш данъци на същата държава, някакси разбирате ли има един такъв дисонанс в мисленето и в логиката, който според мен се обяснява само и единствено с една много-много годишна пропаганда, която обърква хората. Разбирам. Тоест, солидарността като начин на мислене и на действие не трябва да бъде пренебрегвана в едно съвременно развито общество, което тези адепти на неолиберализма, така както вие го виждате, не признават. Така че, ето, намерихме една така една отправна точка, от която да продължим нататък. Другата отправна точка обаче трябва да бъде във връзка с икономическата интерпретация на либерализма, защото когато, например, ние говорим за либерализъм в икономическите отношения, като че ли трябва да разбираме и възможност да изграждаме по-ефективно функциониращи икономически системи, т.е. да търсим тези механизми за тяхното изграждане, като в крайна сметка за всички нас е очевидно, че постигайки подобна цел, ние вече ще получим и това благоденствие, за което всеки един от нас тайно си мечтае, речение дали го изразява на глас. Та в тази връзка либерализъм все пак в съвсем тесния смисъл на тази дума може да има и положителни измерения, конотации, както искате да го кажем, защото аз поне си представям либерализъм като възможност държавата да действа в максимална степен в интерес на своите граждани. Нека в тази връзка да дадем пример с, да речем, един академик Евгений Матеев. Всички го познават, предполагам, но за тези, които не са го чували, само с две думи да кажа, това е най-великият български икономист в съвременната история на страната ни и може би един от гениите на 20 век по отношение на икономическата наука в световен мащаб. Той, например, много ясно определя какъв е пътят за по-нататъчно развитие на тогавашната социалистическа система под ръководството на Съветския съюз. Той казва, единствено по-нататъчната интеграция и кооперация между отделните икономики може да ни доведе до тези крайни цели, към които се стремим. А тогава целта е била една единствена, да оцелее този начин на организация на обществото, да оцелее в една враждебна среда и съответно да покаже своите предимства пред останалия свят, така че целият останал свят да приеме нашия модел. Фактически, той говори за това, което ние с вас последните два пъти, много пъти коментирахме, за търсене на този модел, чрез който се постига по-висока степен за разделение на труда, чрез специализация на всяка от отделните икономики в рамките на тогавашния СИВ и съответно чрез
това повишаване на тази, на това функциониране на икономическата система, постигаме и резултатите, които така или иначе останаха само като хипотеза в историята на 20 век. Така че, ако разглеждаме съвременната история на човечеството именно от тази гледна точка, то тогава либерализмът би означавал и нещо доста по-различно от това, което да речем днес някои твърдят, че трябва да се прави, да се върви. Тоест, достатъчно много са хората, които доказват, че с едно затваряне на, примерно, нашата икономика, с едно изолиране от външния свят, едва ли не бихме могли да постигнем някакви положителни резултати и да възстановим някакво предишно могъщество. Именно очертавайки тези различия, е важно да знаем кой какво влага в понятията, тъй като действително, ето да кажем, в края на 70-те години на 20 век, началото на 80-те, именно чрез тази либерализация на, ако щете, движението на финансови потоци, капиталови потоци в западния свят и привличането на Китай в тяхната орбита, те по този начин ни победиха в Третата световна война, в Студената война, ние пък, робувайки на някакви идеологически такива догми, към края на 50-те години, началото на 60-те, отблъснахме от своята сфера на влияние Китай. Те постепенно, след като направиха опит да се развиват самодостатъчно, автократично, разбраха, че това има как да се случи и постепенно се ориентираха, за да се включат в антисъветския блок, с което везните рязко натежаха в полза на нашите врагове. Именно тази либерална политика по това време, провеждана от техния антисъветски или капиталистически блок, доведе в крайна сметка до нашето поражение, до нашата капитулация. Вие сигурно не си помните, тъй като сте достатъчно млад човек, но аз и до сега си спомням лозунгите за това, че видите ли, примерно в края на 80-те години ние се гордеехме с това, че сме самодостатъчна икономика, т.е. българската икономика, социалистическата на Народна република България, можеше да съществува едва ли днес външно взаимодействие, което беше изключително неправилна постановка на въпроса. Това, ако да речем от днешна гледна точка, трябва да се разглежда, сигурно би се разглеждало като крайно консервативна политика, но точно срещу това се бореше академик Евгений Матеев и тази причина вече към втората половина на 70-те години и 80-те той беше изолиран от държавното управление и беше оставен само да преподава в университета. Но представете си, ако в един друг алтернативен свят бяхме постигнали тази интеграция, за която говори не само той, и бяхме изградили едно единно социалистическо такова икономическо общество, което да включва поне, да речем, 2,5 до 3 милиарда население и в което в последствие
можеше да се включи една Индия, да кажем, тогава старият свят нямаше да има абсолютно никакви аргументи по отношение на резултатите, които ние щяхме да постигнем, именно благодарение на тази много по-мащабна система за разделение на труда, която евентуално щеше да включва и СИВ, и Китай, впоследствие и освободената от колониално господство Индия и всички страни от днешния така наречен глобален юг, които постепенно започнаха да разбират своите интереси и започнаха именно по пътя на либерализацията на връзките, на взаимоотношенията, да изграждат тези търговски така контакти, тези търговски и интеграционни връзки, които нашите предци не осъзнаха, че трябва да строят, да изграждат. Така че, действително, живеем в едно много интересно време, в което ние виждаме, че този така наречен глобален юг започва все по-ясно да очертава едни такива интеграционни процеси, стъпвайки точно на либерализма, но либерализъм в този смисъл, за който стана дума. Не либерализъм в това да пускаш момчета да се състезават по плуване в басейните с момичета и да ги обявяваш за шампиони. Сигурно сте чули за тези многократни опити да въведем някакви такива гендерни идеологии. Не за такъв либерализъм, а за либерализъм, който изгражда по-мащабни, равноправни системи за разделение на труда, икономически системи, защото в крайна сметка това дава възможност да се създават по-ефективно функциониращи икономически системи, които да имат нужда от повече работна сила. Това, което в момента се проповядва като идеология от същите тези десни неолиберали, за които и вие говорите, е, че голяма част, те казват, че голяма част от съвременното население е излишно и трябва да бъде под една или друга форма изчиствано, утилизирано, в кавички. Именно в този начин на мислене бяха предизвикани и всички последни в, да кажем, последните 10-15 години масови мероприятия в кавички. Именно по тази причина виждаме, че и войната в Украина беше спалена от същите тези, мога да използвам думата, сатанисти, защото това, което се случва в Украина от 10 години, това си е съвсем целенасочено, съвсем съзнателно разпалване на някаква такава античовешка омраза на принципа ние сме първа категория хора, а всички останали са трета категория и трябва да ги насъскваме един срещу друг, за да се унищожават като диваци и варвари, по израза на Георги Димитров. Затова, Георги, смятам, че това беше важно да си го кажем. Не случайно преди, мисля, че вече 3 години, Си Цзинпин при едно свое посещение в Давос беше така доста ясен, когато каза, че светът може да продължи да върви в постъпателна насока, т.е. с положителни тенденции в своето развитие, само по пътя на по-нататъчното отваряне, а всъщност отваряне означава либерализация, по-нататъчното навлизане
на икономиките една в друга, по-силно взаимодействие, но именно на равноправна основа. Когато една от двете страни не се чувства огнетена от сътрудничеството с другата. И когато прави и изгражда това сътрудничество действително на доброволна основа, а не се налага такива храненици, за които вие споменахте, като тези цитирани от вас псевдоекономисти, да убеждават масовата публика, че това е за добро. Хората трябва вътре да усещат кое е за добро и те много по-добре от подобни храненици виждат кое е положително и кое е отрицателно за техния всекидневен живот. Аз тук бих добавил, че така както чух вашият прочит на либерализма, това на мен ми струва по-скоро, че като този тип, как да кажа, с една положителна нотка либерализъм от 19 век, който се стреми към нещо положително и че струваме се, че вие направихте все едно един призив да върнем доброто име на либерализма, с което аз съм съгласен. И в същото време да допълня нещо, което ми се струва, че трябва да е ясно по отношение на нуждата от тази интеграция, защото моите наблюдения като историк са, че въпреки, че много често се обсъжда и се говори за това, че историята се повтаря, което всъщност не е съвсем така, понеже тя никога не се повтаря, има една цикличност, но не се повтаря същото никога, е, че досега никой не е успял да спре прогресът и че всъщност до ние дали искаме да бъдем по-интегрирани или не, дали искаме да живеем в автаркия или не, в крайна сметка това няма значение, тъй като има неща, които са възможни, а други не. И мисля, че трябва да е ясно, че всъщност няма път назад към едно идилично общество в автаркия, че съвременното общество с комуникацията, с развитието на технологиите и като цяло с прогреса не дава тази възможност. Така че всъщност ние, въпреки че в момента забелязваме едно кратко отстъпление в, дори може да кажем, в международната търговия и в международните икономически връзки, които са плод на сегашната ситуация в света, виждаме как се говори за разделение на икономически блокове, на валутни зони, на разпад на глобализацията, нали, което е някакъв процес, който определено съществува, но дългосрочно, както и да се нагласят нещата, все пак светът ще продължава да комуникира, да търгува, да си взаимодейства и за това ми се струва, че това, за което ние говорим, нуждата от интеграция, просто не подлежи на дискусия. То просто не може да се върнем назад. Така че всъщност трябва това да го имаме предвид. Разбирам за какво говорите, Георги. Вие казвате, че прогресът е автоматичен процес. Той върви сам по себе си и няма как да бъде спрян, няма как да бъде стопиран. Ами, примерите обаче, за съжаление, в обратна посока са твърде много. Нека да си припомним, тъй като вие сте историк, че след разпадането на Римската империя в нейната западна част, същия този западен стар континент, Западна Европа, влиза в тъмните векове на Средновековието, които продължават твърде много. Аз няма да влизам в подробности, тъй като все пак вие като историк имате по-близка представа за тези процеси. Но фактът е такъв, че след разпада на някога могъщата Римска империя, която всъщност е обхващала целия познат по това време свят, ойкумена, тогавашните отделни територии се връщат в своето развитие с векове назад
И това продължава достатъчно дълго време. Не случайно, вече веднъж го цитирах, не пак да го припомня, нашият Георги Димитров, един от най-великите българи въобще в историята на съвременна България, но за съжаление 97-ма година събориха мавзолея му, сега вече едва ли някой въобще от младите българи го познава. Та той по време на лайпцигския процес, когато нацистите наричат нас, българите, диваци и варвари, той казва: не, господа, в България диваци и варвари са само фашистите, но докато ние в България, т.е. в Източна Европа, по-близо до Константинопол, до Византия, сме имали високо развита цивилизация, култура, икономика включително, ще дам след малко и пример в това отношение, вие тук на Запад сте живели в едни буквално първични условия, вашите суверени, вашите феодали и крале са си говорили на, да речем, на германски, на немски език, само с конете, тъй като не е било прието да се използва този език. Фактически, за да дам този пример, за който стана дума, инфраструктурата, обществената инфраструктура, която е характерна за Римската империя, за римската цивилизация, да речем обществената канализация, обратните води, водоснабдяването, което е съществувало и в земите на днешна България, тъй като, както вече споменах, ние сме били част от остатъците на тази Римска империя под формата на Източната Римска империя или позната като Византия. Тези съоръжения, тази инфраструктура е повторена, да речем, в Париж и в Лондон чак през средата на 19 век. До тогава тези два големи европейски града не са имали обществена канализация. Всичко се изхвърлило където попадне. Така че да не говорим толкова категорично, когато твърдим, че така или иначе светът би се развивал в една правилна посока, що се отнася до икономическо развитие, без да полагаме усилия за това. Напротив, дори една. Само да довърша мисълта си и след това ще вземете думата. Една България, вие по-младите няма как да направите сравнение, но ние по-възрастните усещаме този регрес, това пропадане, това връщане назад в развитието, което се случи след капитулацията ни в Третата световна война. Тоест ние от едно високо развито общество, постигнало, ако щете, и своя златен век във всяко отношение, и като култура, и като образователно равнище, медицинско обслужване, икономика, спорт, каквото се сетите, ние оттам насетне тръгнахме в дерето, както се казва, в пропадането. И това не е нещо, което е свързано с неща, на които ние можехме да повлияем. Разбира се, в някаква степен можехме да намалим темповете на разрушаване, не го направихме, но както започнахме в началото, в крайна сметка не ние решаваме каква да бъде съдбата ни. Така че думите на Си Цзиньпин за това, че ако ние не поддържаме тези тенденции към все по-нататъчно глобализиране на единната световна икономика, нейните обективни закони, и всъщност това го доказваме в тази книга, която и вие преди малко ми показахте, лекции по неоекономика, та обективните закони на днешния модел на развитие водят до това, че ако ние не приложим съзнателни усилия за продължаване на това
постъпателно развитие на економиката, тя ще тръгне назад, ще тръгне към разпад, тъй като все повече и повече субекти ще смятат, че е по-добре да се затворим, да не, както на времето беше популярен този израз, да не храним комшиите, да не храним другите народи, другите държави, а сами да се оправяме кой както може. Така че не съм съгласен с вашето твърдение, че видите ли, всичко върви по своя канален ред и че след още 20 или 30 години вече ще откриваме нови планети или нови галактики, че всеки ще има индивидуален хеликоптер или че нещо от този сорт ще се случва. Има достатъчно убедителни доказателства, че икономиката не върви непрекъснато в възходящ такъв порядък, а че при определени обстоятелства нещата могат наистина да станат неконтролируеми. Това всъщност е причината, ако щете, и за Първата, и за Втората световна война, и за днешните проблеми, които между другото ние описваме повече от 15 години. И ние още от тогава твърдим и повтаряме, че ако не се предприемат тези съзнателни усилия за поддържане на пътя на глобализация, но при съвсем различни принципи на нейното изграждане, именно принципите на взаимното зачитане на интересите, ако щете, то светът ще влезе в една спирала от непрекъснато разрастващи се проблеми, които, за да бъдат обективизирани в кавички, ще бъдат размивани в такива, те ги наричат външни шокове. Външен шок беше, ако си спомняте, COVID-пандемията в кавички. Външен шок в момента е Украйна на Европа и се обяснява, че тя е станала по-бедна, защото има война в Украйна, да кажем. След като вече Украйна очевидно вече омръзна на средностатистическия слушател, ще трябва да търсят друг инфоповод. Сигурно скоро той ще излезе. Вариантите са няколко, подготвят се няколко варианта, но така или иначе, вместо да се търси, както вече споменах, намиране и зачитане интересите на всички играчи на световната сцена, политическите елити тръгнаха в другата посока, тръгнаха към едно разкъсване на тази икономика, на тази глобална икономика, която беше изградена с общи усилия през 20 век, което никак не е добре за нас. Аз мисля, че нямах тук предвид по отношение на прогреса като нещо, което се изразява в това всеки да има хеликоптер, а по-скоро като начин на комуникация и на взаимодействие между държавите, между народите, защото нека се спра първо на това, което вие казахте за регреса на България. Дори за мен, като човек, който беше много малък по време на промените, регресът е виден и той се вижда през годините задълбочава, но в този смисъл регресът в България е локален, но прогресът в глобално ниво продължава. И всъщност това, което вие казахте като пример с Римската империя, аз разбирам какво имате предвид, но въпреки всичко трябва все пак да отчетем, че всъщност ние в момента се надяваме да няма
международен конфликт, който да доведе до ядрена война и затриване на две трети от човечеството, защото това е нещо като това, което вие споменахте, тъй като Римската империя, тя е разрушена от варварите, които основават свои държави на своите общества върху руините на империята и постепенно започват наново да се опитват да направят постиженията, които са направили римляните. В някакъв смисъл това би означавало в момента ние като общества да се унищожим с ядрена война, да изчезнем и някой ден, някой, примерно, без да обиждам хората от Амазонка, но да кажем някое племе от Амазонка да дойде тук да се настани в по-разрушени панелки, да започне да изгражда на ново живота. Затова имам предвид, че ако нашето общество в момента оцелее, въпреки всичко за някои неща няма връщане назад. И това, което вие казахте, със съзнателните усилия за равноправна интеграция на економиката, мисля, че тук е разковничето. Аз съм абсолютно съгласен с това, защото както вие казахте, да има зачитане на интереси, за да не се превърне това затваряне в една спирала. Но всъщност тук думата спирала е разковничето, защото всъщност ние имаме една абсолютно неравноправна система на интегриране на националните икономики. Като реакцията на това нещо е да отидем в другата посока. Дайте да се изолираме, за да прекратим това негативно влияние. Но в един момент, ако всички се изолираме и започнем да живеем като национални икономики в автаркия, хората, понеже знаят, че размяната, търговията, интеграцията имат някакви плюсове, ще започнат отново да дърпат в тази посока. Разбирате ли, това им причи, тук се получава като една естествена спирала. Отиваме в едната посока, вследствие от негативните ефекти. После пак се връщаме в другата посока и това може да продължи безкрайно. И за да не се лутаме от едната крайност в другата, мисля, че тук стигаме до това, което е, нали, основната, мисля, идея, за която ние говорихме, е интеграцията да бъде направена по един много по-добър и правилен начин, който да облагодетелстват всички. Защото всъщност наистина няма връщане назад, а има проблеми, има отстъпления и има лутане между две крайности. И за да не се случва това, е хубаво да направим така, че връзките между икономиките да бъдат на една по-рационална, справедлива и взаимоизгодна база. Добре, разбрах ви. Так да припомня това, което казахте в последната си реплика. Казахте, че в България регресът беше локален, но светът като цяло се движеше в положителна посока. Факт е, че всичко това продължи около две десетилетия. Вие ще прочетете книгата, ще разберете защо това се случи, ще разберете и другото, защо този прогрес реално спря. Спря в определен момент и в момента това, което се случва, е да се запушват дупките в глобалната, в световната икономика, така че хората да не белязват все още, че вече няма прогрес, че вече сме в една стагнация с признаци за връщане назад. Разбирате ли за какво става дума? Тоест, ние вече... Положително, аз имах предвид прогреса като обективно историческо развитие, а не прогресът като положителната интеграция на народите. И това, което вие казвате, че прогресът е спрял. Да, в смисъл в момента имаме световната глобална икономика, която започна да дава на заден ход, точно защото нещата не се случват добре, но аз нямах пред това като прогреса, като прогрес обективен на историческите процеси, като развитие, защото ние в момента, ако се изолираме, въпреки всичко, ние вече имаме опита предишният, в който сме видели, че има и друг модел. И това е част от прогреса. Така че имаме вече идея за към какво можем да отидем отново. В този смисъл прогреса не като положително явление, защото фактът е, че за много страни последните две десетилетия не са положителни. И това е част от развитието на системата. Разбрах
какво имате предвид за този положителен опит. Нека тогава в тази връзка, аз след това ще кажа и за Римската империя, но тъй като вие казвате, човечеството е изградило някакви, да кажем, склад от технологии и когато поиска, може да се сърне и да произведе нещо, което желая да произвежда. Да кажем, ето, България е провеждала, сега гледам непрекъснато излизат подобни спомени на разни инфлуенсъри в социалните мрежи, произвеждала автомобили, произвеждала автобуси и така нататък. И във всеки един момент може да се върне и да ги произвежда отново. Другия пример, нека да влезем към А и Б, с Робинзон Крузо. Той е дошъл, попаднал е на необитаемия остров, дошъл е от една развита цивилизация, от тогавашното английско общество, останал е сам на този остров и колкото и да се стреми, той години наред прави опити да направи една проста лопата, да си я произведе, но така и успява да постигне това върховно постижение, да направи една обикновена лопата. Така че вие не си мислете, че тези технологии, които ние имаме днес, са даденост за винаги. Ето да кажем с Съветския съюз. Съветският съюз произвеждаше какви ли не съвремени за това време и самолети, и кораби, и всякакви други такива дълга верига от продукти. Днес обаче съвременната руска икономика не може да си го позволи и вече търсят помощта на страни като Северна Корея, като Иран. Затова трябва много добре да разбираме, че производството на определена номенклатура от продукти става възможно само единствено в определена система за разделение на труда. Да кажем, Адам Смит това много добре го е описал в своята книга «Богатството на нациите», тъй като Англия е нация, ние в Източна Европа използваме термина народи, където казва, че за да има производство на работнически якета, с които работнически палта, с които работника се облича по време на трудовия процес, трябва да съществува икономика от поне 1 милион човека. По същия начин ние можем да кажем, например, че за да стане възможно производството на елементарна каруца, да кажем, трябва да има поне 1000 човека в една общност. Ние в първата ни среща това го нарекохме възпроизводствен култур, които взаимно да обменят блага и сред които да се даде възможност на един от тези 1000 човека да се обособи като производител на каруци и съответно останалото общество да го захранва с материали, с суровини, с храна за семейството му, за да може той да посвети цялото си време за производство на каруци. И съответно, когато се разширява тази икономическа система или система за разделение на труда, например, когато достигне 10 000 човека, тогава може да се мисли за някакви по-луксозни каруци или за няколко различни вида от тези каруци. По-нататък, когато, да кажем, тази икономическа система достигне от 100 000 човека, тогава идва времето и тогава се създават условията за изобретяването на велосипеда, да кажем. Когато тази икономика се разшири 10 милиона, тогава се създават условията за създаване на първите автомобили, да кажем. Защо, да кажем, в СИФ, източната съветската система за разделение на труда, не беше възможно да се произвеждат 100 вида, да кажем, луксозни марки автомобили. Именно защото ние нямахме тези пазари,
тази мащабируемост на икономическа система, която гарантира съответното създаване на подобни продукти. И колкото по-глобална е една икономика, толкова по-голям е кръгът от възможни за производство такива продукти. Когато пък нещата тръгнат в обратна посока, към регрес, към отделяне, разделяне на тези до вчера единна икономическа система, разделена на няколко парчета, тогава това, което е било възможно да се произвежда във вчерашния ден, става практически невъзможно да се направи. И ако днес ние имаме възможност да се възползваме от предимствата на информационните технологии, то това е само благодарение на това, че светът е в едно глобално село. Ако предложим на, дадохте го този пример, ако предложим на хората от амазонската джунгла да произведат дори едно колело, те няма как да го направят, просто защото при тях, ето аз за енти път използвам този термин, степен за разделение на труда, степента за разделение на труда не е достигнала до това равнище, за да стане възможно от отделните компоненти на предметно технологичното да се събере един нов продукт, който да се нарече велосипед. Пък да не говорим за следващите етапи в така наречената научно-техническа революция. Но така или че ние с вас имаме благородна задача да анализираме подробно отделните глави в книгата. Даже можете сега да я покажете, за да предизвикаме любопитството на нашите слушатели и зрители. Та в последващия анализ ние ще коментираме всички тези неща и ще се разбере, че технологичното равнище, което е познато днес, то не е априори. То не е нещо, което не зависи от външни обстоятелства. То е твърде крехко и във всеки един момент просто може да се разруши, да се разпадне и тогава да се върнем към, както вие казахте, залеза на Римската империя, който залез обаче става възможен не заради силата на тези варварски племена на Римската империя. Слабост, която се предизвиква именно от този фактор. Невъзможността за по-нататъчно разширяване на тогавашната ойкумена и достигане на този предел на развитие, който днес ние наблюдаваме в съвременен свят. Да, знаете ли, аз може би тогава трябва да направим така, че всъщност можем да кажем, че може би тук използваме термин с различно значение, защото ми се струва, че може би просто под прогрес вие влагате нещо друго. Аз имах може би по-скоро историческото развитие, защото иначе с това, което казвам... Окей, okay, какво разбирате вие под икономическо развитие? Само да ви кажа за това, за технологиите, защото това, което ние наблюдаваме в момента с опасността от загуба на технологии на много места, което при нас вече се случи, според мен е част от естественото развитие на икономиката, когато нашето стопанство намалява своята производителност, намалява своят пазар, намаляват хората, които могат да произвеждат или да купуват нещо, загубата на определен вид технологии и връщането към някакъв вид по-примитивно производство е нещо нормално и ние това го забелязваме с, как да кажа, не е нещо, което подлежи на спор или на дискусия, така че всъщност е интересна темата дори за като цяло как се поддържа в момента технологическия прогрес и съвременното разделение на труда, защото ето има икономисти, които считат, че всъщност сме стигнали до един момент, в който единствено чрез задълбочаването на личното задлъжняване като практика в съвременният
свят всъщност се поддържа тази система и че всъщност няма начин ние всички да не минем една малка стъпка назад в нашото, дори бих казал в битовата ни употреба на технологиите. Но знаете ли, вие казахте нещо много интересно за мащабите на икономиката и мисля, че това е една от темите, които ще бъде изключително интересна в лекциите, които ще разгледаме по отношение на книгата, която все пак няма да е първата. Ето става въпрос за тази книга на Олег Григорьев. Епоха на растежа. Лекции по неоекономика, разцвет и упадък на световната икономическа система. Като в първа глава започва точно с разделението на труда, технологическо и естествено разделение и ще говорим и за степента на разделение на труда, с което вие завършихте. Но мисля, че това трябва да го оставим за една следваща дискусия. Да, действително, Георги, днес поставихте много теми, които в последствие ще обсъждаме. Мисля, че зададохме правилния маршрут, по който ще се движим и въпроси, на които да търсим отговор тепърва. Убеден съм, че на нас двамата ще ни бъде интересно да дискутираме и по-нататък. Силно се надявам, че тези, които ни следят, които ни гледат и слушат, също ще имат полза от тези минути, които отделят в нашата компания. Така че нека сега да приключим, за да си пожелаем следващо скоро включване. Всичко добро ви желая на вас. Благодаря за днешния разговор. Благодаря.